Здравейте, приятели! Отново съм аз от клуб Безопасни улици, град София. Днеска мисля да ви прочета една статистика, а тя е следната. МВР обяви статистиката за началото на 2016 година на заседание между ведомствената комисия по безопасност на движението, която се състоя на 7 юни 2016 година. По информация на МВР, за периода от 1 януари 2016 до 30 април 2016 в страната са регистрирани 2018 тежко пътно-транспортни происшествия, при които са загинали 176 и са ранени 2440 човека. Происшествията по вина на пешеходите са 1,34% през първите 4 месеца на 2016 година, т.е. сами ние разбираме, че вината на пешеходеца при тези ситуации е много незначителна. От вида пътно-транспортно происшествие, блъскане на пешеходец, през първите 4 месеца на 2016 година са настъпили 558 тежко пътно-транспортни происшествия от общия брой тежко пътно-транспортни происшествия с 35 загинали и 540 ранени пешеходци. Това са пътно-транспортни происшествия, при които травматизмът се дължи на конфликтността между пешеходното и автомобилното движение, на подценяването на ситуацията на ниското ниво на транспортна култура и дисциплина, както на пешеходците, така и на водачите и други. Това е нещо, което бях споменал още в едно интервю на някои телевизии и нещо, което го споменавам от предните видеоклипове, които правиме. В резултат на тежкото пътно-транспортно происшествие през първите 4 месеца на 2016 година са загинали 10 и са били ранени 268 деца. По вид на участък на пътно-транспортно происшествие, травматизмът сред подрастващите е разпределен както следва. Пътници 6 загинали, 137 ранени, като за 2015 година 3 са загинали, 99 ранени. Пешеходци 2 загинали, 96 ранени, като за 2015 година 2 загинали, 113 ранени. Водачи 2 загинали, 35 ранени, като за 2015 година 1 загинал и 24 ранени. Броят на загиналите деца пътници съставлява 60% от всички загинали деца през отчетния период на 2016 година, а броят на ранените деца пътници 51,12% от всички ранени деца през отчетния период на годината. Основната причина, водеща до настъпването на пътно-транспортно происшествие поради вина на водачите, е за първите 4 месеца за 2016 година е несъобразена и превишена скорост, неправилни маневри, неправилно движение назад, неспазване на дистанция, навлизане на срещото движение и естествено употреба на алкохол. И тук мога да вметна вмешателство на наркотици и алкохол, т.е. ако водач се позволи да вземе наркотици и ги смеси с алкохол, тогава става, как да се изразя, манджа с грозде. Освен, че е опасен за себе си, опасен и за останалите хора на движение или участници за движение. Разпределението на пътно-транспортни происшествия по място. На населените места през първите 4 месеца 2016 година са настъпили 1407 от происшествията с 84 загинали и 1600 ранени. По пътищата извън населени места пътно-транспортни происшествия са с значително по-голяма тежест, като при по-малък брой регистрирани происшествия в сравнение с тези на населените места е 611. Броят на загиналите е 92, броят на ранените обаче е много по-малък, 840. Искам да кажа, да повторя едно нещо, което бях повторил, т.е. един път бях го казал в предното видео. Това е формулата, обобщаваща проблемите, които са в момента в България. Тя е следната. Как може да се реши самия проблем? Това е превенция плюс квалификация на шофьорите плюс контрол, който включва санкции, наказания, събираемост на глобите плюс полезна и правна инфраструктура, което е равно на висока култура на участниците в движението от страна на водачи на МПС и на пешеходци, и което следва, че ще има малко пътно-транспортни происшествия, малко загинали, малко ранени. Относно спора, който е водач и пешеходец, може да се каже следното нещо. Водач или пешеходец, ние се обявяваме за спазване на правилата от всички участници, налагане на строги наказания, ако нарушат. Но пешеходци са най-раними в условията на война, по пътищата закона трябва да ги пази. Кола и пешеходец не са равнопоставени, което се е логично и се разбира.
и статистиката показва, че едва 3% от катастрофите годишно стават по вина на пешеходци. И най-много пешеходци са загинали пешеходни пътеки, пешеходни алеи и тротуари, а не на места, които са забранени за пресичане. Това означава, че голяма част са виновни водачите на моторни превозни средства. Така. Ами това е, което исках да кажа. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви харесва видеото, продължайте да ги гледате видеята и бъдещите видеа, които ще бъдат. Желая ви здраве на всички. Успехи. Пожелавам на абсолютно всички участници в движението и на пешеходци и на шофьори да спазвате в крайна сметка правилата за движение, както от страна на шофьори, така и от страна на пешеходци. Благодаря за вниманието, хубав ден ви желая!